Здравейте, мили и прекрасни момичета! И днес отново с вас е вашата онлайн акушерка Деси Костова и днес отново ще си говорим за дневникът на зачеването. Всъщност, какво представлява дневникът на зачеването? Това е едно ръководство за забременяване, което можете да си водите ден по ден, с помощта на моите съвети като онлайн акушерка. В този дневник може да си записвате всичко, което е свързано с вашето забременяване. Вашия менструален цикъл, базалната ви телесна температура, датата на овулация, витамините и лекарствата, които приемате, както разбира се и вашите мисли, чувства и емоции, свързани с предстоящата бременност. Тук отново и родителство. Също така искам да отбележа, че дневникът е подходящ да бъде използван и от момичета, които са в процес на инвитро процедура и също така в него да си водят медикаментите, които трябва да пият, инжекциите, които трябва да си поставят, часовете на консултация с техният лекар, които ми предстоят, така че наистина това е един наръчник за забременяване. Няма грешен или правилен начин реално да използвате този пламенер. Вие решавате кое най-добре работи за самата вас. Можете да започнете от началото и всъщност да направите първата практика, свързана с колелото на баланса, с колелото на щастието, да започнете да го попълвате или пък да прелистите и да започнете направо да попълвате от средната таблица, в която да въвеждате своята базална температура, цервикална течност. Но в крайна сметка, както и да решите да го попълните, вие сте на прага на едно вълшебно приключение. Ще започна с това. След като вземете органайзера, разбира се, нещото, което винаги казвам, това е да си напишете на първата страница, която е ето тук страницата да бъде. Ето тази страничка да бъде. Разпишете се всички онези неща, които искрено желаете да станат част от вашия живот в сегашно свършено време. След това можете да си ги отцветите, да си ги украсите, така че наистина да се забавлявате. Абсолютно така безплатно съм дала достъп до първата нейрографика, свързана с зачеването. Можете да си я видите на моят YouTube канал Деси Костова онлайн акушерка, червената шатра. Така че попълвате си да бъде и си правите нейрографиката. А сега нека да започнем с малко информация относно основите на плодовитостта. Всъщност, честито, щом държите този дневник в ръцете си, вие сте взели решението да станете родител, да станете майка и тук не само искам да ви пожелая на добър път към мечтаното родителство, а и да ви помогна по време на това пътешествие, да съм вашия гид по време на това пътешествие. Може да не го осъзнавате, но всъщност вие вече сте направили една огромна крачка, важна стъпка към това да увеличите вашите шансове за лесно зачеване и, разбира се, здравословна и лека бременност. Така че всички обстоятелства са на ваша страна. Купуването на този дневник е индикация, че всъщност вие сте готови да се подготвите физически и психически към вашата бленувана бременност. Забележете, че всъщност дневникът съдържа не датирани страници, буквално за всичките месеци, в които да следите своя напредък към желаната бременност. Много жени си мислят, че
В момента, в когато се почувстват готови, решат да забременеят и това ще се случи буквално на следващия цикъл, но за много двойки не е така. Решават, че ето сега спират противозачатъчните лекарства или някакви други средства, които са използвали, за да се пазят от забременяване и хоп, веднага ще забременеят. Мили прекрасни момичета, не винаги или даже в повечето случаи не се получава точно така. Няма нужда да се притеснявате, ако не сте от малкото късметлики, които веднага им се случва. Всъщност, за повечето жени е необходимо средно около 8 месеца опити, за да забременеят и това е абсолютно и напълно нормално. Няма значение дали зачеването ще се случи по-бързо или пък по-бавно от обикновено. Реално всяка една двойка следва различен път към родителството. Бих искала да ви помогна да се насладите на това пътуване и за това всъщност направиха и дневника за зачеване, защото той, представете си всъщност, че подготовката за забременяването е като все едно необходимостта да обслужите вашия автомобил. Прощавайте за този директен пример, но да обслужите вашият автомобил преди едно дълго пътуване. Трябва да проверите гумите, да видите там маслото, всички там ходова част, как се случват нещата. Така и тук има много фактори, свързани с здравето, начина на живот, които могат да помогнат, за да подготвите вашето тяло за зачеване. Грижата за собственото ви здраве всъщност сега ще бъде от голяма полза и за вашето бъдещо бебенце. В основата е твърдението, че здравото тяло води до здравословно зачеване и съответно здрава и лека бременност. Също така е вярно, че има стъпки, които може да предприемете още сега, за да увеличите своята плодовитост и съответно да ускорите стигането до крайната ви цел. Така че започваме, прекрасни момичета. Дневникът на зачеването. Последвайте страницата, за да можете винаги да получавате известия, когато качвам нови видеа, за да започнете да следвате стъпките, които ще ви давам. Вече има доста натрупани видеа. Ако искате да ви дам линк към плейлиста, в който съм ги събрала, коментирайте ми отдолу дневник на зачеването. С най-голямо удоволствие ще ви изпратя този линк. Аз съм вашият гид, Деси Костова, онлайн акушерка и приятно пътуване! Чао!